Всички тези хора имат нещо общо помежду си. Можете ли да си представите? Да си представите един обикновен свят, видян през едни необикновени очи. Представете си, че сте един от тях. Представете си, че един ден целият свят може да ви почита за това, което сте. Харесва ми да съм различна от другите. Всеки 10-ти човек в света притежава една особеност. Особеност наречена дислексия. И ако сега не ви звучи съвсем познато, аз съм тук, за да ви помогна, като ви разведа в необикновения свят на децата, които имат дислексия и които ни позволиха поне за малко да се опитаме да погледнем на живота с техните очи. Това е Сая. Тя е на 10 години и все още й е трудно да чете добре. Да, той беше истинско лъле, но в средата на неговата чашка седеше едно мъничко момиченце и затова жената го нарече Палечка. Също като Ханс Кристиан Андерсен, авторът на Палечка, Сая обича приказките. И двамата обаче имат дислексия, която поне в случая на Андерсен не му е попречило да стане един от любимите писатели на малки и големи. Сая пък не обича един от задължителните предмети в училище – българския език. И не защото не й е интересен, а просто защото й е по-трудно да чете и да пише, отколкото на другите деца. Обикновено дислексията се свързва с трудности при четенето и разбирането на текстове. Често тези хора разместват буквите или ги виждат огледално. Във втори клас беше Сая, когато случайно споделих с психоложката в училището, че тя прави едни странни неща. До едно време, примерно това, че обръщаше буквите огледално, цифрите също сменяше. Смятах, че това е характерно за малките деца, докато свикна да ги пишат правилно. С течение на времето обаче аз получавах съобщение от училището, че има проблем с четивната техника и реших, че трябва да я накарам вкъщи да ми чете на глас, за да видя за какво става въпрос. Накарах я да чете буква по буква и изведнъж видях, че тя от първата буква прочита третата и след това се връща на втората, което е съвсем нелогично. Представям ви и Иван Александър. Той е на 11 години. До миналата година, за да прочете текст, е трябвало да положи толкова големи усилия, че дори е било по-лесно за него просто да се откаже и да премине нататък. Ние открихме при него доста по-късно дислексията. Той в момента е в 5-ти клас. Благодарение на млада учителка, която беше отворена и се интересуваше, и тя забеляза просто, че той в 4-ти клас срича, което не беше съвсем нормално. И даже аз знаех, че той не чете гладко, че по-трудно разказва, но мислех, че просто че е мързелив. Даже сега ми е съвестно, че съм го обвинявала в такова нещо. Най-често проблемите, които срещат хората с дислексия, са свързани с организиране, нареждане в последователен ред, краткосрочна памет и правопис. За да се научим да четем, ние използваме 3 центъра в лявото полукълбо на мозъка, които работят едновременно. За да стане по-ясно, ще използваме за пример думата ябълка. Първият център ни помага, за да може да изговаряме думите на ум или на глас. Той ни помага да разделим думата на отделни звуци. Вторият център ни помага, за да анализираме и разберем по срички определена дума. Третият участък отговаря за откриването на словесните форми, което ни позволява мигновено да разпознаваме думите, без да трябва да ги произнасяме. Обикновено, за да разпознаят думата, хората с дислексия компенсират с дясната страна на мозъка. Именно там се съхраняват визуалните образи, които могат да се свържат с истории. Проблемите се виждат в първи и средата на втори клас. Те излизат на повърхност. Но всъщност под айсберга стоят много рано. Още когато бебето започва да интегрира рефлексите си и всъщност те правят основната преработка в мозъка. Така че това се свързва с пълзенето, с прохождането, когато леко закъснява. Всички виждаме картини, всички виждаме 3D. Като видим маса, и ние виждаме 3D и той, но след това за нас тя се превръща в думичката маса или в всичките маса, докато при него си остава картина. Много ме впечатли това, че когато се е накарали да нарисува в кръг елементи по часовниковата стрелка, примерно на местата на цифрите, ако има някакви фигури, тази, която е горе в ляво, тя изобщо не е отчела, тя не съществува за нея. Просто двете очи не фокусират един обект. Примерно не се движат с еднаква бързина и с една траектория. Когато информацията им дойде в повече, много цветове, много звук, много шум,
те се запушват, даже самите се запушват ушите. Точно заради това, за да могат да се изолират. Дъщеря ми не може да чете субтитрите под филмите все още, обаче това й дава едно друго предимство. Тя слуша директно на английски и научава нови думи само в контекста на изреченията, които чува. Браво! Белия колиш. Има ли възможност напълно да изчезне? При някои хора има възможност, при други зависи от много други неща, като памет, внимание. Но въпреки това пак може да бъде научен човек, да не му пречи. По данни на Асоциацията за дислексия у нас, децата, които имат тази особеност, са 10% от общо 780 хиляди ученици. Не е ясно обаче дали това е реалният им брой, защото има деца, които са в това състояние, но все още не са диагностицирани. Самата дислексия не е заболяване и не е проблем. Проблемът обаче идва, когато децата започнат училище и трябва да се научат да четат и пишат. Например, съм имала следния случай. Математика решава задачи от тези, които са с цифричките и буквичките изразите. Изведнъж стига до една задача с думи. И казва, тази е много трудна, няма да я решавам. Аз му казвам, Алекс, моля те, прочетиш, виж, страшно лесна. Види ли текст? Той казва, това ще ми е трудно, няма да го правя. Кои сте любимите предмети? Спорт, компютър и математика. А българския, езиците, да кажем, ти учиш в немско училище? Не чак толкова. Защото учим гордо елементарни неща и аз не ги разбирам понякога. Заради текстовете? Да. След като разбират, че Иван Александър се нуждае от по-специално обучение в часовете, родителите му се свързват с директора на немското училище, в което учи. Така класният и учителите започват да му преподават по специална програма за неговото състояние. Тестовете, например, му бяха отпечатвани с по-голям шрифт. Намалиха му броя на задачите за един тест или пък му удължаваха времето за работа. Когато трябваше да пише, примерно, думи по английски 10 пъти, както стандартно се изучават думите, старателно написваше 10 пъти пред очите ми и точно след 5 минути не можеше да каже точно как се пише думата. Както майка ми каза, на мен 5 надолу ми е лесно и 9 и 10 да умножавам, тогава си го умножавам. Те съм ги научил. Но да кажем 7 по 6 и ми е по-лесно 6 пъти да събера седмицата. При четене на глас понякога подменя звукове, започва една дума, довършва със следващата, или ако думата е непозната, не я прочита правилно. Имаше случаи, в които съм виждала тетрадка изписана на цялата страница по правилен начин, на съседната с обърната сричка и на третата отново по правилния начин. Тоест, тя знае думата, знае какво значи, знае от колко букви се състои, кои са те, но нищо не й пречи да завърти сричката. Ние не сме подготвени специално за работа с деца с подобни проблеми. Детето на Добрил също е със специални потребности. Мила е на 9 години и има дефицит на внимание. Тя учи в държавно училище и се нуждае от помощта на ресурсен учител. Това е педагог, който помага на децата със специални образователни нужди чрез различни методи и средства, за да се включат по-добре в училищната среда. Според бащата на Мила, състояния като дислексия, аутизъм или хиперактивност са станали популярни в последните 10 години. Това е причината да липсват достатъчно квалифицирани кадри у нас, които да помагат на тези деца, смятат родителите. Държавният ресурсен център, където идва една ресурсна учителка 2 пъти седмично, по 1 час, по 45 минути. Няма как това дете без нашата помощ, която ние плащаме от джоба си, да напредва. Тоест, ако родителите нямат финансовата възможност, край това дете може спокойно 2012 да не се научи да пише и да чете. Получава се така, че на един ресурсен учител да се открие щат е необходимо той да работи поне с 5 деца. Но на практика в момента той работи с 10-12. От тук може да си представите колко малко време има той да отдели на едно дете. Тя не може да се адаптира към системата, тъй като то трябва да се случи обратното. Системата трябва да се адаптира към децата. Най-важният фактор е да имаме едно така голямо мислене и в министерствата, да бъде
отпусната един ресурс, не само като достъп до сградите и до училището, а ресурс, с който да променим самите образователни техники. Иначе просто си говорим за едно включване, което не е включване. У нас само в няколко учебни заведения е помислено както за учениците, така и за студентите с дислексия. В един от вузовете има специално разработена програма, с която се подчертава, че тези хора трябва да бъдат изпитвани устно, а не писмено. Не трябва да се изпитват и да се карат да четат на глас пред други хора, защото това ги притеснява. Два остри камъка под една мишница не се носят. Всъщност има много трудно в нашето стандартно училище, защото информацията е прекалено слухова. Мисля, такава информация, която идва и си отива много бързо. Докато нещата, които виждаме с очите, са много по-ярки и стоят много по-дълго време в съзнанието. Обикновено тези деца се развиват много добре в сферата на изкуствата, математиката или сфери, свързани с логиката, смятат специалистите. Когато едно нещо е по-слабо засегнато, като компенсация, други неща се развиват, други дарби или други способности се развиват много повече. На първо място искам да пея. Тя има толкова прецизен слух, че чува това малко разстояние и го пее много вярно. По принцип е доста специално умение, наистина, защото тя е талантлива и го може и се отдава много лесно. След това искам най-вероятно да направя училище, на цял ден да си на кон. Какъв трябва да бъде един приятел? Ами, да не е егоист, да не иска постоянно нещо от тебе и винаги да е за тебе там, като нещо ти е мъчно. Направи ми впечатление, че той не е учил перспектива как се рисува, а всичките му картинки са 3D, с перспектива. За мен няма по-хубаво от това детето ми да е различно. Да не е обикновено и да не е стандартно. Даже бих могла да кажа, че тя има потенциал да бъде гений. Ако погледнем в историята какви хора са били дислексици. Кои са най-известните дислексици? Освен Андерсън се нареждат още бащата на физиката Алберт Айнщайн, Томас Едисон, актьорите Дъстин Хофман, Антони Хопкинс, Том Круз и Робин Уилямс, певицата Шер, композиторите Моцарт и Бетовен, Джон Ленън, художниците Леонардо да Винчи и Микеланджело. Според експертите в областта, западните държави имат практика да взимат на работа именно такива хора заради нестандартното им мислене. В НАСА има ли задължително по един дислексик във всеки научен отдел? Защото ако стандартно в училище ни учат, че трябва от точка А да се стигне до точка Д през Б и през С, дислексика е този, който казва хоп и отива директно от А на Д. Една от мечтите ми е, като стана голям, да измисля глобус с релеф. Много е важно родителите да наблюдават децата си и колкото е възможно по-рано да ги открият, че са такива. Същото бих казала и за директорите. Добре е да си познават децата, защото в тяхната градинка може да расте някой Томас Едисън или в някой Леонардо да Винчи. Представете си, че те са новото поколение, което всички ние трябва да приемем. На мен не ми пречи дислексията. На мен ми харесва, защото виждам картини. Харесва ми да съм различна от другите. Въображението е по-важно от знанието. Алберт Айнщайн.